Слънчевата система е по-страшна, отколкото си мислиш. Ето 10 факта, които да те изненадат. Уран се върти настрани. Повечето планети се въртят изправени. Уран буквално лежи на една страна, сякаш някой го е бутнал космически шамар. На Луната няма вятър. Стъпките на Нил Армстронг ще стоят там поне още 100 милиона години. Слънцето е 99,8% от цялата маса на системата ни. Всичко останало, Юпитер, Земята, ние, сме просто ресто. Има над 200 луни в нашата Слънчева система. Някои имат ледени океани, а други – активни вулкани. Луната на Юпитер, Ганимед, има солен океан с повече вода, отколкото на цялата Земя. Червеното петно на Юпитер е бурия, по-голяма от Земята, която бушува от векове. Връх Олимп е най-големият вулкан в Слънчевата система, намиращ се на Марс, и е 3 пъти по-висок от Еверест. Слънцето излъчва повече енергия за една секунда, отколкото човечеството е използвало в цялата си история. Космосът има специфична миризма. Астронавтите споделят, че след излизане в открития космос, костюмите им миришат на изгоряла пържола, горещ метал и дим от заваряване. Доста странно меню, нали? Живеем в гигантска кухина в галактиката, широка 1000 светлинни години. Буквално дупка, в която няма почти нищо. Преди милиони години, поне 15 супернови са избухнали и са разчистили всичко около нас. Ние летим през една космическа дупка. Имаше ли някой от фактите, за които не беше чувал? Напиши ми долу в коментарите.